От четвъртък затягат мерките в цялата страна. Учениците горен курс и студенти ще учат онлайн, затварят нощните заведения. Медици от четирите най-големи столични болници поискаха нормален живот за всички на първа линия. Ние също имаме семейства, имаме деца, искаме да си виждаме близките и приятелите. Пари за заложените политики до година ще има, категорични са управляващите. Според президента, бюджетът е разоряващ и с огромни разходи. Вие сте с късните новини по света и у нас. Добър вечер. Затягат мерките в цялата страна от четвъртък с нова заповед на здравния министър за срок от 2 седмици. Повече за мерките сега от Цанка Николова. Добър вечер. От четвъртък учениците в гимназиален етап минават на дистанционно обучение. Спира присъственото обучение и в университетите. Затварят нощните заведения в страната. В заведенията за хранене не се допускат повече от 6 души на една маса. Спортните мероприятия на закрито и на открито ще се провеждат без публика. Единственото изключение ще е само за тенис турнира София Оупън с строга дистанция между зрителите. Местата в театралните и концертните зали, както и в киносалоните, ще бъдат взети до 30%. Установяват се екскурзиите и груповите посещения на туристически обекти. И още, пазари и тържища трябва да създадат организация за еднопосочно движение и дистанция между хората. Във Фейсбук профила си здравният министър Костадин Ангелов пише, че ни очакват тежки зимни месеци и че рискът здравната система да не издържи е реален. Той допълва, че в момента разпространението на COVID-19 е дифузно и вече не говорим за огнища. Още можете да прочетете на сайта на БНТ. Лекари от 4 болници в София призоваха да спазваме мерките срещу разпространението на COVID-19. Медиците от Пирогов, Военно-медицинска академия, Александровска и болница Света Анна излязоха със светещи мобилни телефони, за да поискат нормален живот и за себе си. Призивът е на медиците от спешното отделение на столичната болница Света Анна. От около 100 преминали пациенти днес, 20 са били със съмнения за коронавирус. Тази обстановка, която се наблюдава в момента, не сме си представили, че може да се сблъскаме с нещо подобно, но ето това е факт. Подкрепяме се, извънредно се работи. Като цяло разчитаме на отговорността на всички български граждани, защото без нея нещата стават все по-трудни. Казват, че са на предела на силите си и се борят за спасяването на всеки живот. Смятат, че ако спазваме противоепидемичните мерки, заразените ще намалеят. Когато не се спазват тези елементарни мерки, просто здравната система се претоварва. Нека си помогнем взаимно! Нека си помогнем взаимно! Те са на първа линия в битката с заразата повече от 7 месеца и вече са уморени. Системата работи. Но това, че системата работи, не значи, че тя е... няма да извършат батериите, както се казва. Защото в край на краищата ние сме живи хора. Ние също имаме семейства, имаме деца, искаме да си виждаме близките и приятелите. С призив да си помогнем взаимно, да пазим себе си и близките си и да бъдем отговорни към останалите, излязоха и медици от Александровска болница. А посланието на лекарите от ВМА е, че само отговорното поведение ще ни запази здрави. А ето защо дойде този призив. Нов рязък скок в случаите на заразени за денонощие и най-много починали – 42-ма. 2243 при направени 7659 тест. Това означава 29,3% положителни проби или почти всеки трети от изследваните. Увеличават се критичните червени области в страната. Те вече са 18. Сред тях Бургас, Варна, Пловдив, Русе и Смолян са поредните области, които попаднаха в червената зона. Миналата седмица с заболеваемост над 120 души на 100 000 население бяха само 6 области. В оранжевата зона са 8. Нито една област вече не е в безопасната зелена зона. Заради скок на заразените и Видин премина в жълтата.
Задълбочава се и проблемът с липсата на медицински персонал. Броят на заразените медици расте. Само за събота и неделя са установени 6 положителни случая на лекари в Центъра за спешна помощ в София. Това ще усложни работата на медиците, тъй като и към момента те работят в намален състав. Работата на всеки лекар е от голямо значение, особено в ситуация на епидемия. Всеки един, който излезе от строя, за работата ни в един момент могат да се окажат и фатални бройката на карантинираните. Тревожна е ситуацията и в столичната болница Света Анна. Всички 75 легла за COVID пациенти там са заети. Наложило се да има и преструктуриране на клиниката по вътрешни болести. Структурирането е така умело направено, че натварването не се усеща, но просто аз знам за какво става въпрос. Всички са в дълга си, изпълняват се с задълженията си и аз не съм чул някой да е казал, че ще се откаже от каквото върши. По думите на професор Костов, сега са на лице проблеми, които съществуват още отпреди, но излизат наяве, а именно дефицит на медицински персонал. В Александровска болница има 37 легла за лечение на COVID. Първоначално имали 26 легла, а след заповедта на министъра са били разкрити още 11. От ръководството мислят и съществуващата сграда на клиниката по алергология да бъде реновирана и да бъде превърната в инфекциозно отделение. Заради липсата на жива сила, така да се каже, от вчера сме въвели така наречената COVID дистанционна електронна система. Имаме вече такива мониторирани 3 пациенти с проследяване на определени показатели. Когато е необходимо, излизайки от някои от параметрите, реагира колега на момента. Към момента заразеният медицински персонал в болницата е 14 души, 5 от тях са лекари. Прави впечатление, че последната седмица заболеваността наистина е дифузна. Боледуват и по-малко хора на по-млада възраст, без налични съпътстващи заболявания, с средно тежка форма. В болница Света Екатерина няма пациенти заразени с коронавирус. Там са отделени 5 легла, като по думите на директора, лечебното заведение не е пригодено за подобна ситуация. В момента извършваме структурни промени в архитектурата на сградата отвътре, в интериора, за да отделим тези 5 легла. Съответно, към тях трябва да има помещения за събличане и обличане на персонала. Това е много важно, защото заразата в персонала тръгва от там. Професор Начев определи ситуацията у нас като кризисна и беше категоричен, че благодарение на големия брой болници у нас не се стига до разкриване на полеви болници. Добра новина. 31-годишна жена с коронавирус роди здраво момиченце в болницата в Хасково. Майката и бебето са в добро състояние. Раждането е протекло нормално, бебето е стигло 4 кг и 400 грама, родилката няма симптоми на COVID-19. По препоръка на експертен съвет до 30 час е взет тест за коронавируса на новороденото. Резултатът на детето е отрицателен. Майката и бебето са изолирани от останалите пациенти. Ние сме създали специални условия в АГ-комплекса, където има изолирана родилна зала, в която могат да бъдат раждани, да извършват раждания на пациентки, които имат специфични инфекции или заболявания, които могат да доведат до зараза. Жената е от Димитровград, но болницата там няма условия за подобно раждане. Затова е откарана в Хасковското АГ отделение. Съпругът ѝ е сред 36-те жертви на вируса в областта. Той не е имал съпътстващи заболявания. За жалост, бащата загуби битката с COVID-19 преди 10 дни в нашата централна реанимация и не дочака раждането на здравото си дете. Бебето и майката ще бъдат изписани до дни, а в болницата са готови и за други родилки с COVID-19. В акушеро-гинекологичното отделение на Хасковската болница е обособен сектор за родилки с коронавирус. За последното денонощие в Хасковска област има 34 новозаразени, а 2 починаха. За бюджета до година, според президента Румен Радев, той е разоряващ с огромни разходи и без цели. На военния полигон Корен държавният глава проследи тактическите маневри и бойни стрелби на сухопътните сили, част от учението Защитна стена 2020. Президентът препоръча вместо да продължават коментарите около прекратената му визита в Естония, да се обърне внимание на изготвения от кабинета бюджет. Той увери, че стриктно е изпълнявал указанията на РЗИ за карантина и тестове. Така е разпоредило РЗИ, така изпълнявам абсолютно всичко. И няма да участвам повече и да коментирам режисирани интриги. Би трябвало да сте забелязали, че докато вас ви занимаваха ежедневно с кълъпения скандал в Естония,
правителството предлага разоряващ бюджет и огромни харчове без цели, без план, без ясни процедури, без обосновка за резултатите от тези харчове. И премиерът знае много добре, че се купува спокойствие и власт с парите на гражданите. Нещо повече. Заробва идните поколения с своите харчове. И даде пример. Години коментирам така наречен изкуствено създаван и отглеждан грижливо бюджетен излишък, който се харчи абсолютно без обществени поръчки. Милиарди за магистрали, които се харчат без обществени поръчки. При едно изключително съмнително качество, отдавна настоявам автомагистрали да публикуват на кого плащат, защо, по какви технически задания, по какви критерии, каква гаранция има. До момента упорито се отказва тази информация. Същото и за язовирите. 500 милиона. Президентът даде много висока оценка за организацията, провеждането и постигнатите резултати на най-голямото учение на сухопътните войски Балканска стена 2020, което продължава до 31 октомври. Правителството защити бюджета за следващата година с думите, че има достатъчно пари за следване на заложените политики. По-рано от Министерството на финансите изпратиха съобщение, в което се казва, че администрацията на държавния глава е съгласувала документите по бюджета, без да са изпратени бележки по тях. Правителството отхвърли основните критики на президента, че бюджета задължава държавата за бъдещи големи плащания. Не знам дали някой от вас са чували за котката на Шрёдингер, може да проверите. Това е логическа фикция. Котката на Шрёдингер е едновременно жива, едновременно мъртва. В един и същи момент. Ние се намираме в сходна ситуация, защото ако следваме призивите и препоръките на господин президента, това, което правим, е едновременно правилно и едновременно неправилно. Правителството потвърди и намерението си да увеличи минималната работна заплата до 650 лева от 1 януари, с 10% да се увеличат заплатите в бюджетния сектор и с 30% на хората, работещи на първа линия в борбата с коронавируса. Този бюджет получи много определения, но най-точното му определение е, че това е бюджет за хората. Ние запазваме, както продължаваме да запазваме най-ниските данъци, така и както спомена колегата от Министерство на финансите, втори най-нисък дълг, трети най-нисък дефицит в Европейския съюз, но същевременно предлагаме увеличаване на доходите. Заместник здравният министър беше категоричен, че има и достатъчно пари за здравеопазване и болниците могат да се справят с недостига на средства заради COVID-кризата. Допълнително в бюджета, държавния бюджет е предвиден буфер от над 600 милиона лева, който в случай на необходимост през 2021 година може да бъде използван за лекарства, медицински дейности, заплащане на персонал. Вицепремиера Марияна Николова каза още, че след проведената днес тристранка не е постигнат пълен консенсус за бюджетите и ще бъдат взети под внимание искания на социалните партньори преди текстовете да бъдат внесени в Народното събрание. И още от размяната на реплики между президент и правителство, от прес-секретарията на държавния глава съобщиха, че администрацията на президента няма отношение към предварителното съгласуване на държавния бюджет, освен в частта, засягаща бюджета на самата президентска институция. 111-ти ден на протести в София. Първи в 19 часа излязоха майките от гражданската инициатива «Системата ни убива», които се събраха пред стълбите на Народното събрание. В триъгълника на властта беше отслужен молебен в памет на всички непораснали деца. Част от хората запалиха и свещи, които бяха наредени на стълбите. Последва и шествие с факли до съдебната палата, където бяха закачени черни балони. Недоволството е провокирано от социалната политика, както и отношението към децата в специализираните домове. Като пример бяха изтъкнати и лошите условия за живот. Според майките има случаи на насилие там, а разследвания няма. И тази вечер в района на площад Независимост се проведе традиционният протест с искане за оставка на премиера и главния прокурор. Недоволните настояват още за въвеждане на машинно гласуване и промени в Конституцията. Важна информация за пътуващите до Гърция. Носенето на маски е задължително, както на закрити обществени места и на по-оживените места на открито, така и в автомобилите.
Мярката важи за районите с оранжева и червена степен на опасност, сред които Атина и Солун. В оранжевата зона попадат областите Серес, Трикала, Атина, Солун, Лариса и Ливадия. Най-висока опасност и червена зона са Кастория и Козани. Маска трябва да се носи от шофьора и пътниците в такситата, както и в лек автомобил. Изключение се прави само ако шофьорът е сам или пътниците са близки роднини. Въведен е и максимален брой на пътниците в един автомобил. За червените области до 3 души, за оранжевите до 4. Мотоциклетистите не трябва да носят маски. Глобата за нарушителите е до 150 евро. Още подробности за изискванията за пътуване до Гърция може да откриете на сайта ни. Връща ли се Европа към най-мрачните моменти от пролетта? Броят на заразените се увеличава, въвеждат се все по-строги карантинни мерки. Расте е социалното недоволство, бурни протести срещу ограниченията в Италия, а имунитетът срещу COVID-19 трае едва няколко месеца, твърдят британски учени. Още за ситуацията в Европа от Теодора Гатева. Франция в очакване на трудни решения. Здравните власти обмислят как да ограничат разпространението на заразата. Разбирам, че на хората им е омръзнало от коронавируса. И на мен ни е омръзнал. Всички искаме да можем да целунем родителите си, без да се притесняваме, че можем да ги заразим. Искаме да се забавляваме, да се усмихваме на съседите си, да се върнем към нормалния си демократичен начин на живот. Има обаче един изключително зловреден вирус, който много лесно заразява хората и убива по-слабите сред нас. Въведеният вечерен час в Испания раздели хората. Според едни мярката е закъсняла и ненужна, според други е сред единствените варианти за ограничаване на заболеваемостта. За мнозина вечерният час е нещо радикално. В крайна сметка обаче ще се задълбочи икономическата криза и ще принуди хората да предприемат незаконни действия, вместо да ги направи по-отговорни. Лекари и сестри започнаха безсрочна стачка заради лошото отношение към сектора. Протестира транспортният бранш в Испания. Оттам искат финансова помощ от кабинета. В Италия наложените строги забрани, сред които затворени заведения, кина и спортни зали, станаха причина за протести, като най-бурните бяха в Милано и Торино. Стигна се до сблъсъци между полиция и демонстранти. В Белгия опасенията от втора пълна карантина се увеличават. Здравните власти приканиха лекарите с доказан COVID-19, но без симптоми да продължат да работят заради липсата на персонал. В Полша премиерът Матеуш Моравецки заяви, че масовите протести заради противоречивия закон за абортите увеличава риска от разпространение на заразата. От днес в Русия и Чехия действат нови, по-строги мерки за борба с разпространението на коронавируса. Сблъсъци с полицията избухнаха в американския град Филаделфия, след като полицай застреля чернокож мъж. 12 представители на силите на реда са в болница вследствие на сблъсъците. Безредиците започнаха след като полицай застреля 27-годишен чернокож мъж с нож в ръката. Въпреки призивите, той не пуснал оръжието. По случая се води разследване. Жертвата е бил с психични проблеми. У нас бейби бум в пловдивското село Устина. Високата раждаемост се запазва и в условия на COVID-пандемия, а местните власти започнаха основен ремонт на детската градина, какъвто не е правен от построяването и преди 40 години. От 2018 насам в Устина се радват на невиждан бейби бум. Пикът е миналата година, когато в селото проплакват 30 бебета. Високата раждаемост се запазва и през 2020. В очакване на своите рожби са Цветелина и Гергана, които са забременели в първите дни на извънредното положение. Първо разбрах аз, че съм бременна и след един ден и сестра ми. Насякъде, където излезна, е пълно с детски колички, деца, майки, тичат, играят. По време на пандемията в цялата община Родопи са се регистрирали 3000 нови жители. Затова и местните власти започват ударни ремонти на детските заведения. 166 000 лева са отделени за ремонт на покрива и за саниране на сградата в Устина. Тенденцията е за разширяване на детските градини, тъй като те се запълват и за разлика от някои населени места, в които се закриват детски градини, ние трябва да разширяваме нашите детски градини. Като в повечето населени места и в Устина е осезаем проблема с липсата на медицински кадри, които да заместят служителите в пенсионна възраст. Няма млади хора, които да искат тази професия. Аз съм вече на възраст, работя 48 години. Разкриването на детска кухня в селото е друг проблем, който майките се надяват да намери своето решение, тъй като най-близките пунктове са в съседните общини Кричим и Перущица.
С тази хубава новина завършваме. Следва спорт с Илия Илиев. Спокойна вечер!